Благодаря ви. Разсъждавам бокс клуб Един Благоевград и най-напред, като представител и на бокса на Благоевград, мога да кажа, искам да благодаря на Министерството на спорта в лицето на господин министър Кралев, че две прекрасни боксови зали има Благоевград, а преди две години бяхме в едни мазета. Двете зали се изградиха изцяло по програма със средства на Министерството на спорта и децата се радват и залите са пълни. Също така, ние работим и по всеки година по програма за тя пак към Министерството на спорта за работа с деца в риск и деца в неравностойно положение. От нас има доста такива деца и благодарни сме на Министерството на спорта, но смятаме, че, както говорили сме с колеги, много е нисък бюджета на тази програма. Не знам сега господин Кралев трябва да каже, но трябва поне два пъти да се увеличи. Иначе сме много доволни, много е полезна програмата, но поради ниския бюджет увеличен брой и толкова работят с такива деца.